Здравейте! Това клипче е за очите. И ще говоря общо за това какво е едно око и какви са проблемите с него, които му проистичат от компютъра. Сега окото е това нещо тук, нали, вътре. Съответно, ако извада, ще е една топка. Предната част на окото имаме бяло, цветно и черно. Не, бялото, как му се викаше? Добре, цветното е ирис, това вътре е леща. Чайте си, имаме една снимка на окото. Това цветното му се вика ирис, точно като нашия софтуер. Черното му се вика зеница, отпред, над тях, над ириса и зеницата, имаме роговица и това пък бялото е склера. Вътре вече в окото имаме една течност, отзад имаме ретина и зад зеницата и ириса имаме една леща, която е мускул, който се свива и разширява. И на базата на това мога да гледаме наблизко и надалече. Отзад отново на окото, на ретината, имаме различни фоторецептори. Едните са за тъмно, другите са за светло. И един оптичен нерв. Понеже там при оптичния нерв, той се разклонява така, има една дупчица, където му се вика blind spot. На български не знам как е честно. Честно казвам, малко ми е трудно на български. Но, какъв е проблема? Сега това око, първото което е, то не е направено да гледа в монитори. То е направено да гледа надалече, нали, както сме се изправили, да гледа надалече, да мига често, да си почива, да смея бързо да се движи. И така. Да смея фокуса от близко надалече, а въобщето направено е да си живее нормално, не пред компютъра. И има някои проблеми, които проистичат от компютрите. Едното нещо е, че когато гледаме компютъра, ние гледаме наблизко, нали така? Все едно четеме. И понеже винаги се взираме наблизко, ние го нямаме гледането надалече. Това е проблем, което не е нормално. Другото нещо е, че този компютър излъчва постоянно светлина. Пък в природата слънцето си работи през деня, вечерта е изключено. Нали така? Но компютъра не е така. Компютъра работи и през деня и през нощта. Съответно, постоянно ни бичи светлина в окото. Което си има собствените си компликейшени. Това, че гледаме само наблизко, може да се оправи. Просто поглеждаме надалече. Примерно на всеки половин час. Правим почивка от компютъра. Сега, другото нещо е, че когато четеме или гледаме компютъра, ние не мигаме. Мигането как може да се оправи, като мигаме повече. Но истината е, че проблема, нали, с изсушаването на очите, сухото око, да му се вика, не е заради това, че... Абе, няма как да мигаш. Общото, на нас проблема ни е, че не генерираме достатъчно сълзи, така че очите да са ни увлажнени. И повечето хора си мислят, дори доктори могат това го кажат, че за да ти се увлажнява окото, трябва да мигаш повече. Но мигането, истината е, че не е най-ефективният начин за генериране на сълзи. То е ефективен начин за разнасянето на сълзи. Както един двигател, имаме цилиндър, бутало и буталото, като влиза в цилиндъра, нали, долния. Добре, дай да вам обяснявам как работи двигател, но в колата имаме масло, за да се смазва двигател. И маслото трябва да се допълва, защото ако единствено буталото се движи нагоре и надолу, то някога ще свърши. Рано или късно. Също и с окото. Ние не просто трябва да мигаме, ами трябва да внасяме и масло. Маслото в случая е сълзи. И понеже не всички видове сълзи, нали, не трябва да ревяме сега, да се разтръгваме и да плачем. Еми, има си такива специални увлажняващи сълзи. Най-ефективният начин да се здобиеме с тези сълзи не е да мигаме. Еми е да се прозяваме.
Дори когато си говорим за прозявки и вие започвате да се прозявате. Въпреки, че съм почти сигурен, че не говоря чак толкова скучни неща. Но говорим за прозявки и аз започна да се прозявам. Прозявката, особено ако е супер качествена, е най-ефективният начин да се генерират повече сълзи. Та, ако имате проблеми с това, ако са ви сухи очите, болят ви нещо, седите много пред компютъра, вместо да си капете увлажняващи сълзи, поразявайте се повече. И проблема е решен. Измислихме как да решим проблема с близкото гледане и с сълзите. В един случай гледаме надалеч от време на време, правим почивки, разни упражнения, в други случай поразяваме се. Сега обаче има проблеми, които не могат да се решат просто с такива прости солюшени. Друг проблем, който е, може да се реши с прост солюшен, е да ти грее светлина отзад на монитора. Просто си промесиш монитора отстрани. Нали? Това е ергономикс. Ако ти грее слънцето отзад на монитора, имаш отражения, окото се опитва да се фокусира между две изображения постоянно и съответно нищо не се получава, товари се и се тормози горкото. Защото не може да намери къде точно да се фокусира. Затова това как го правим, първо си взимаме матов екран, да не е глоси, нали, тези маковете по принцип, те са глоси екрани. Под глоси имам предвид, абе лъскав екран бе, дето като му светне светлина и то отразява, като огледало. Екран огледало е вреден, защото се получава двойно изображение, окото се чуди кое е истинското изображение, постоянно сменя фокуса, и горкото като се претовари и го боли. Това е идеята. Та матовия екран, нали, той разпилява така, разпилява светлината. И в случая с стъклото, едва една плоскост, тук идва от физиката. Идва светлина, тук се отразява, бам, нали, под същия ъгъл, това е от физиката, 6-7 клас на там колко. С матовия екран идва светлината тук и тя се разпръсква. И се получава, нали, светло петно, но не истинско изображение. И окото няма проблем с фокуса. И сега, мисля, че това изчерпаха нещата, които мога да направим без Айрис. Сега, защо го правим нашия продукт и защо има 2 милиона потребители по света, защо толкова много му се кефат хората. Първото нещо, както казах, мониторите излъчват светлина ден и нощ. От тази светлина има синя светлина, която е вредна. Защо е вредна? Ако погледнем спектъра на светлината, виждаме тук X-rays, gamma rays, UV светлина и после синята светлина. Всички тези неща са супер вредни. Нали? Всички тези светлини са супер вредни. Но докато UV светлината се филтрира от роговицата и ние знаем, че е супер вредна, затова носиме слънчеви очила. Нали така? Като вземем на слънце, носиме слънчеви очила, за да се предпазим от UV светлина. Обаче синята светлина е доста близко до UV светлината, но не се филтрира там. Тя влиза навътре и стига до отзад, как се кажа това? Да, до ретината на окото. В смисъл, знам ги на английски повече термин, но на български малко се тумоза да ви кажа. Стига до ретината на окото, нали, и виждаме изображението сини. Обаче, понеже е с доста висока енергия, тази синя светлина, тя ни уврежда ретината с времето. И затова с времето, когато имаме too much синя светлина, се получава macular degeneration, му се вика, дегенерация на макулата, което е, абе, ретината отзад, нали, има си слой, което като се като дегенерира и ти ослепяваш. Зад няма да умреш, никой няма да умре, ако му блести малко синя светлина, но ще ослепееш, нали, след 40-50 години, най-вероятно. Ай, може да не ослепееш, но със сигурност ще е доста зле зрението, като си по-възрастен. Това за да го правим, трябва да намалим синята светлина, нали така? Това е една от идеите на нашия софтуер. Намалява синята светлина, за да не получаваш macular degeneration. Не, те бъдат очите. Сега всеки индивидуално може да си прочете доста по темата. Има много и на нашия сайт, и по други сайтове. Има и очила, и софтуери, и какво ли не. Другото нещо, в окото преди 10 години откриват трети фоторецептор. Нали имаме Роуд, Колмс и те са за черно-бяло и цвят. Но имаме и трети фоторецептор, който е меланопсин. Този меланопсин
като види синьо, стига до мозъка, там едно каналче, до пайна огланта, третото око, това в централната част на мозъка ни, да е за сънищата отговорно, и то казва, бе, той е ден, ти няма спиш. И се спира производството на хормона на съна, мелатонин. Та когато влиза синьо в окото, ние не можем да спиме. Защо? Защото имаме такъв фоторецептор, дето спира секрецията на хормона на съня, мелатонин. Затова като седим вечер пред компютрите и запитаме да станем от тях, един час не може да спиме. Да. Това е второто нещо, което правим с нашия софтуер и една от функционалностите. Автоматично вечер премахваме синята светлина, през деня я добавяме, ама леко я филтрираме. Само лекичко. Не прекалено, така че да е много тъмен екран, но само леко я филтрираме. И това към синята светлина основните ни фичери. Другото нещо е фликъра на екраните. Какво им пред по това? Айде да го кажем така. Ако сега фана и светна лампата в стаята и после изгъса, какво се случи с моето око? Когато лампата е светната, т.е. имаме светлина, зеницата на окото ни става мънчика. Когато обаче загасиваме лампата, зеницата ни се разширява. Защо се случва това? Не? Получава се нещо. Разширява се, когато няма светлина, свива се, когато има много светлина. Защо се случва това? За да може окото ни да се адаптира към тъмнината. Затова ако влезнем от светло към тъмно, нищо не виждаме няколко секунди, докато ни се адаптира окото. Та, това е идеята. На тъмно ни трябва повече светлина, затова окото ни допуска повече светлина. На светло ни трябва толкова светлина, пък и ще ни изгори окото и се свива. Какво се случва обаче с съвременните екрани? На ниска яркост, те за да са енергийно ефективни, дисплея на ниска яркост, за да са енергийно ефективни, съвременните екрани светват и изгасват. Тоест имаме on and off. Ключа в... Може си го играме това в банята, примерно. Светнем и изгасим лампата и гледаме как зеницата ни се слива и реширя. Това се случва и с монитора, но така стотина пъти в секунда, което е незабележимо за нас. Но всъщност е супер верно за окото. Защото мозъка ни е супер бавен, той се опитва да изгради някакво изображение, да изфърли половината кадри, нали? Знаем, че правото зрение ни е перфектно, периферното зрение е малко зле. И мозъка се опитва да направи sense of the world, т.е. да направи нещо. Но всъщност окото ни, то си е мускул, бе, то отговаря на светлина. И когато получаваме това светване и изгасване, то какво прави? Бам, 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 бам. И има едно постоянно такова движение. Свиване и разширяване на окото, когато мониторите са и на ниска яркост, имат фликър. Та под фликър имам предвид едно включване и изключване на нещо. На някаква светлина. В случая монитора. Като има такъв фликър, окото ми прави така. И сещаме, че ако отиваме в фитнеса и блъскаме само бицепс, нали, е така, 1000 пъти в секунда, доста ще ни се умори бицепса, може да получим разтежение или пък може да ни сванат ръката и едновременно да се движи. Тук идва размазването ми от камерата. Тук идва проблема с очите, затова ми болят очите реално, защото като помпаш постоянно един мускул, в случая окото, той се натоварва и те боли. И като се измори, нали, ти започваш да виждаш размазано. Затова и в повече случаи слагаме очила от компютрите. Защото мускулът е много натоварен и трябва да се почива. Затова най-ефективните, между другото, методи за да свалиш очилата са не да правиш очни упражнения, ни да го натоварваш още повече окото, ами да си почиваш всъщност. Да се отпускаш, да правиш йога, да правиш медитация, някакви такива неща, за да си отпускаш мускулите на очите. Това как го оправяме ние? Оправяме го като контролираме яркостта на екрана без такъв фликър on and off. Сега, някои екрани си го имат това вградено. Трябва да проверите, има пълна фликър, да, шим му се вика на български, има и DC dimming. Различни методи за контролиране на яркостта, но съвременните екрани повечето са с такъв фликър на ниска яркост. Та, за да ни болят очите обаче, ние трябва яркостта на екрана да е мачната със светлината в стаята. Тоест, ако стаята ни е тъмна и екрана трябва да е тъмна, ние че пак ще ни болят очите.
Ти в случая, като си намалиш яркостта, то става още по-зле, защото пак там има флика. Затова ние го правим, като автоматично адаптираме яркостта към нашият environment. Нали, за да не ползваме камерата, ще го адаптираме към ден и нощ. Но си има и функционалност нашия софтуер, така че да използва камерата ти и да се адаптира към светлината в стаята наистина. Но това е изключено by default, за да не е крипи. И такива работи. Нали. За това клипче стига толкова, но очите ни болят от компютрите. От 60-90% от хората, дето седят пред компютъра, имат някакви проблеми с очите. И това не е случайно. Не е случайно, защото имаме фликър, имаме синя светлина, имаме отражения, имаме това, че постоянно сме забили на близко разстояние, без да си мърдаме очите въобще. Имаме това, че не мигаме, защото се взираме в екрана и всякакви такива проблеми. С нашия софтуер, това, което се опитваме да направим, е така и така човечеството няма да се промени. Така и така ще се има пред компютрите вечно, сигурно. Ще стават все по-големи. Ще сложим даже около стрихт след някоя година виртуална реалност. Постоянно ще ни светят някакви неща в очите. И с нашия софтуер се опитваме да премахнем вредните лъчи от мониторите, да направим мониторите по-здрави за очите, да предпазваме очите на хората и обжето да направим един готин продукт, който е полезен и е най-здравословният софтуер в света. Да направим продукт, който наистина помага на хората, така че бъдат по-здрави. Дори и да прекарваме по цял ден пред компютъра, ние се опитваме да направим така, че сме здрави. Чао, чао!